Здравейте от най-голямата спортна арена в Саудитска Арабия, в столицата Риад. Спортното съоръжение е преобразено и превърнато в театър, където в продължение на седмици се играе най-дълго играния мюзикъл в историята «Фантом в операта» на сър Ендрю Лойд Уебър. Кои са актьорите и защо толкова години едно шоу продължава да предизвиква зрителският успех? Ще ви разкажа сега с помощта на звездите в шоуто. Gentlemen! Признат за една от най-красивите и зрелищни продукции в историята, гледана от над 160 милиона души в 41 страни и 186 града в света, «Фантомът на операта» на Ендрю Лойд Уебър прави своя дебют в България със 7 представления от 11 до 14 април следващата година в зала 1 на НДК. Мисля, че «Фантомът на операта» е едно от онези шоута, в които всички компоненти се сливат перфектно. Музиката е невероятна, партитурата е толкова добра и публиката я намира за много вълнуваща и емоционална. Също така имаме късмет с мястото и времето, когато е поставено. Френската опера преди повече от век. Има нещо толкова романтично. Мисля, че публиката навсякъде по света обича да гледа представления, мюзикали и филми от историята. И мисля, че те оцеляват, задържат се по-дълго. Автентичните костюми и сценография, оркестъра, всичко това се слива и те отвежда в едни други времена и мисля, че публиката обича това. Без значение дали са в Близкия изток, Европа или Америка, хората обичат тези бягства във времето. Това е от една страна. След това идва музиката, която е толкова красиво написана. И без значение от кога съществува шоуто, либретото е толкова популярно. Но най-важното нещо са героите. А основната история е за приемането и за това да се чувстваш обичан, да искаш да бъдеш обичан и да не съдиш хората по това как изглеждат. И мисля, че в тези чудесни идеи може да се открие почти всеки от публиката. Да обичаш някого, но той да не те обича. Или пък има хора, които погрешно са съдили някого заради начина, по който изглежда, или откъде идва, и това, в което вярва. И смятам, че тези идеи са вечни. И без значение какво става в света, ние винаги се връщаме към тези теми. Опишете работата ви с Надим. Той е фантомът повече от 10 години. Да, така е. Ние се познаваме от много време. За първи път бяхме заедно на сцената преди 11 години. И това шоу е специално и за двамата. Ние някак си се променяхме заедно, докато сме в това шоу. Прекрасно е. Наистина е прекрасно да съм на сцената с него. Той е един от онези актьори, на които можеш да разчиташ. И знаеш, че той винаги ще даде 150% от себе си. И да, просто е прекрасно да играеш с него. Изиграх Кристин преди 10 години. И сега се връщаме с това шоу в нова продукция. Имаме лукса на дългия репетиционен процес. И това да преоткриваш героите от сегашната позиция и нещата, които се случват в света, е невероятно. Мисля, че успехът се дължи на простичката истина, че всъщността си е любовна история. Затова много хора могат да се открият в тази история. И публиката иска да види това. Те искат да има любов и се надяват на нея. Също така имаме и темата за отшелника. Един човек, който е в изгнание. Хората са съпричастни с това. И без значение, че това е история за призрак в една огромна опера, хората могат да открият себе си в нея. А също така музиката е просто фантастична.
Лойд Уебър написа тази музика с тогавашната му съпруга Сара Брайтман. И наистина човек може да усети, че това е една много лична любовна история. Ти усещаш, че това е един процес, през който двамата с Сара са преминали заедно, преживявайки своята любов. Най-известният мюзикъл на Ендрю Лойд Уебър е един от най-успешните в историята на развлеченията. Това е най-дълго играният спектакъл на Бродуей, който през 2018 година отбеляза 30 години на сцената с впечатляващите над 13 000 изиграни представления. Мюзикълът е спечелил повече от 70 престижни театрални награди, включително 7 награди Тони и 4 награди Оливър, включително за най-добър мюзикъл.